Лаза гайс, аз съм Стелианда и това е Minecraft с модове 63 мода или накратко или FeedBeast или FDB Dearwolf 20 играем в момента и съм попаднал в един от любимите ми байоми и то е байома с гората, бялата гора. Това мисля, какво дърво беше това? Да, има го в обикновения Minecraft, обаче аз се запътвам към онова селце там, защото смятам да остана тук. О, чудно. Има от тези касали и от не знам какво е това. Малко странно изглеждаше, но какво да е. Така, ето тук сега ще има от тези черни. Няма, чудно. Одрот. Не бе. Така да взема всичко останало и честа. Няма да живее тук, разбира се. Тук няма нищо и долу няма нищо. Странно не е. Трябваше там да има наковалня или пекарна, или както там се казва има. Ето я. Малко ме е лош, малко ме е гаден микрофона, съжалявам за което. Една бутушки 6 обсидиан. И за малкото така. Вече се надявам микрофона да ме е добре. Малко по-добре да се чувам поне. Малко нямам глас. Малко доста. Болен съм. Тук е имало един обикновение това, да. Хубавото е, че тук наблизко има от тези красивите дълги байоми и ойл, масло има, което също е добре много. Няма много храна, има няма животни почти никакви. Да, няма наистина. А това дърво е специално, което наистина мен лично ме кефи. Това ще се взема много от него. Един саплинг, ако дропне, ще е бахти якото. Окей. Така. Колко е високото и дърво. Нещо ми залаги. Не съм най-добрия на FeedBeast, между другото играя го за трети или за четвърти път. И светещите цветенца. Не бях намерил. Така, нека да се върнем в селото. Не ги гледайте тези, те са от синглплеер до оцеляване. Това прасенце има тук, чудесно. Ще убия едно-две да... за малко храна, че нямам нищо за ядене. Умре! Така, окей, ще убия онова, ама този път ще го пъкна с каменната брадва. Мисля, че каменната брадва прави демидж колкото един дървен меч, айрон брадвата колкото един каменен меч и даймонд брадвата колкото един айрон меч. Така са направени. И ако сложите шарпнес на брадвата, става като един диамантен меч. Да. Исках да го знаете пак, да не се питате, как ще убиеш брадва, направи си меч, толкова след трудно. Няма смисъл просто. Малко по-бързо се троши, ама ако ви пука на вас. Значи някъде... тук ще живея. Чувам се, много е малко за мене. Обичам големите къщи, затова ще се настаня тук. Майка ти не мога да вляза през вратата. Майка определя ми се някаква кошка, но явно съм се объркал. Сега нека да се направя едно workbench. Да го сложа тук, да сложа тук и тук и тук. Още един чест ще ми трябва. Обаче... ето така. Тук ще оставя тези неща, които са такива... Не знам как да ви го обясня, тук тези. Сега това дърво ще се го направя. Окей, спел ли има това? Да, има спел. Окей, чудно. Значи го оставям тук. Ще излява малко да покупая, да намеря някаква мина. Добре, той прасе ще го убия, за да храна. Добре, дай ми така, 2 пържоли трябва да изявам поне. Да имам кода. Още една. Ще ги направим до 10. Има овце, това е хубаво.
Супер, щупих си брадвата. No, my wooden axe. О, хубаво е това. Искам да видя в брайтнеса ми на колко е. Добре, явно не се отваряше от тук. Окей, брайтнеса ми е на макс. Все пак вие трябва да виждате доста от нещата. Това съм си надолу брайтнеса и пък обичам да ме светло. Най-силната тъмнина. Малко коло има тук, ще го обера. 10, там някъде 20 ще взема. Това видео ще го кача днеска на 26.02. Едемек вторник. Към... не знам към колко ще се качи. Вау, о, кристал, чудно. Ще мога да се стия къщата без торчове. Така искам да стигна камък. Преди се нуждаех от марбъл, сега се нуждая от камък. Вау. Странно. Така. Постоянно поскачам по погрешка. Айрон намерих. Това е хубаво, много хубаво. Между другото в Feed the Beast се оцелява много бързо, защото има доста голямо изобилие от руди и от кирки, като в теките, обаче липсва само едно нещо и то е мисля, че Dark Matter. Това е жестоко яко и свети много брутално, зато ще се взема. Както виждате, още не съм почнал оцеляването и намирам вече скъпоценни руди. Не са баш много скъпоценни, доста са в изобилие, обаче все пак са руди и са важни. Например, ето тази руда, която току-що събрах. Medicine Ore. Тя се прави с Улматъри, което е добре и съм намерил вече две. Също е много добре. Сега искам да изляза от тази пещера и да, ето го изхода. Така. Да отида да си... Къде ме? Коя къща аз си избрах, бе? Добре, ще кажем и тази. Сега трябва да вляза, нали, това е едно от важните неща. И да си махна waypoint-а. Не ме интересува какъв е waypoint, такъв на цвят. Но не ми е досуш за това. Добре, мамка му. Не искам да слагам waypoint, искам да махна. Remove този, remove. Аз изтрих света без да искам, затова няма нужда вече да са там. Много тъпо направих печката и направих 3 печки. Съм имал, бе. Извинявам се за това, което направих. Идиот, пълен кретен съм. Ще ги разкарам от тук отгоре, сложа честове. Слапс. И ще сложа печките тук. Не знаеш ли какво ще направя? Тук ще сложа едната по средата. Печка. И... гърлото ми направо ме убива. А сега нямам толкова дърва, но и тук ще има още по 2 честа. И да, ще се отваря. Този за скъпоценни неща, този ще е за руди. Това е Magic. Сега тук всичко ли е Magic? Това е Potion, обаче това не е Magic, което не е добре. Това е Crystal. Той също ще приспавни към рудите. Това пък не знам, що го направих. Да, явно ще пика печки. Така се очертава. 4, имам 12 торча вече, а не 16. Да, съм нали имах 3. Не, 4 имах. Или 3, 4. Сега малко да украся. Да. Този торч не е нужен да е тук. Раздадете тук. Ти ме
10, 0, опа. Ти месец. 9999. Искам да видя как се осветява. Добре, малко е зле. Добре, така става. Ти месец. 1200. Добре, готово. Може би така. Бил съм прав, така е. Защо не го ръгна цялото? Печките. Трябва да са... Ей, тук ще сложа една. Тук, а по средата един чест и ще стане добре. То чест е за диамантите и за скъпоценните неща. Така. Окей. Добре, колко дърва има себе си 7. Окей. Чудесно. Къв сти, бе? Къща, къде тук ще живе? Не. И тука. На. Обичам. Добре. Така. Абе, ти, махни се, бе. Карай се. Окей, пичуй, много съжалявам. Не съм искал да ви играм на къща още на втория ден. Без лоши чувства. Тук е от камък. Тук е. Ето чудно. Ще използвам грабел. То си има ли хубава оферта? Стой там. Така мисля, че човека вече няма да е сред живите. Сега. Се виждат тези две бради. Защото съм пич. Ще си направя айрон инструменти. Като например почна с кирката, разбира се. Винаги се почва с кирка. След това с меча. Обаче нещо по-дребно да не макиви, затова това тук. Това тук. Това тук. Това тук с това. И това. Това тук. Тук и това тук. И една брадва. Ей тук. О, не. Забрах нещо много важно. Лопатката. Сега... Така, този за какво е? Този заради бях, защо съм се объркал? Добре, чудно. Сега този ще с такива глупости, бакуци. Това не е бакук, но да оставам там, защото имаме липса на място. И ако се чуете как се отваря се с Shift натискате и ви се показват какви неща има. Например, това не знам за какво се използва, но искам да видя нещо. Добре. Опа, не скайпа. Викам аз дойде за този епизод. И да. Трябва да заминавам да скълна това потушивано, нали го знаете? Добре, пиче, чао, само да изява една пържола да му засити за училището и да, до другия път.